хубаво, гащи. Тук някаква хубаво, викам, видеята е силно. Трябва го се боиш, бе. Елин рек. Не. Те змии там много змии. Заснех, тя вика, дали ще да е хубава снимка, рекол, идеално е това вечерта, е късничко. Както сега слънцето напича, също не е, пък аз съм обратно. Ама гнеталя и ние. Ами там горе, бе, на баират. Видяваме те уния по пътеката вървят нататък. С конете си вървят. Викаме, като стигнете на хижата, поне вържете конете, реко да бъдат на... Такова, викам, аз като се приберем, реко, долу, реко, от вас, реко, ще си ги оправям конете. Замина, видяваме там, включително ги 10 човека, те с шофьорът 11. Екам, добре. Там, разбираш ли, тя вика, много горещо, където не викам, горещо, викам, да се вода към 4 часа да било. И то ще да има майка. Напише и много слънце горе. И то горе, колко мислиш, че е? Кучето. Кога мислиш, че е височина? Не знам. 1000. И 1000? 200. И 300. 1630 е биклемето. Да. Ами там е 1200. Кода се не на 600 хижата, е на 650. Той баба най-високата е 1703 метра над морското равнище. А кучето е с 30 метра или беше 40 по-малък. От кода сте? От баба върхът дето. Значи беше над 1690 ли беше нещо такова кучето. Забрал съм. Кучето там баша много виталовите. Там е питето рекло, че няма битовите. Да, съм такова ще кликат. То баш там. То паметника на Петковачеца. То ветър там се не спира. Оня уля отдолу, там музика. Кажи за она, че интересно да си вървим. И тя вика, Оля, много горещо, вика, събличи се, реко, защото след малко ще удари дъжд, реко, аз ще съблича, съм отдолу по Балански. Реко да ги мушнем, реко, в коня да се носим на лов плик да ги... И как кръж те че съблича, так и викам, много се е бръснала, аз те подреждам, и ние както такова правичка. Тук легна или задно, вика, аз задна прашка, викам, много ме омразва, вика, да ме ядат. Викам, права, ма как те е права? Викам, тъй ще разбереш. Такова, и корави циците му еба майката им тая. Полковника. Мисля на докторката, А колко време е баба? Около 20 минути, защото не бяха заменени на хижата и оставах конете. Разбираш, пък това от паметника на Петко Дачев до хижата са точно 15 минути, момче, да вървиш по равното. Точно 15 минути. И възникне, ма не дей вътре. Викам, добре. Бях ли са? Разбираш ли? Оля не вика, сега с какво се изтрие. Че аз много съм такова. Викам, по-много? Много се е изцелила и тя. Викам, няма когато не обича амцукът на такова, викам, па на хижата се оправиш. Тук няма ли на реки вода? Ме реко има, ама на паметника долу реко, ми трябва да слизам реко. Пучият кладен, той дядо ти лека му пръст и калю. Отдолу, ето паметникът на Петко Дачев, отдолу от канцерна страна има вода, бе. Баш както скалата отдолу. Да, то директно да те му викат. До нея е отдолу. Като от путката извира човека. Али искате от путка, бе? Викам, има. Викам, трябва да видя, викам, аз съм се скрил на едно място, едно щета и реко да си имам вода, викам, винаги. И следвахме до там, тя кобилата си вари нормално. Взяваме до там, по едно време се фърли на мен. Оля вика, аз май се спъна, вика, добре си ти, вика, че ще се убие. Просто там, нали знаеш пътеката, каква надолу, каква урва. И викам, убаво, реко, май ма раздразни пак с тия корави цици. Ми вика... И там ли беше? А? И там ли е такова? Не. Намерих аз шишето, да бях го оставил зад паметникът.
там още към нашата северна страна. Не ме решето, да се оплакна, облече гащите, банските облече, тръгна, викам тук радо, викам няма опасност. И тама минаме с каничките туни, и като такова, кобилата се спре, ние вървим след нея. Аз вървя след нея, тя върви след мен. Викам, върви след мен, защото рекал тук и змиите ми. Кобилата се спре за един път, аз дум се облегна в нея. Лома, погледнах, някаква слънеца се лапнала мишката и на пътеката. Зато нея, разбираш. И аз само че дота пънах мишката за опашата и фърли те надолу. Ма що не уби? Рекла аз, змия не би. Фърлях е, кобилата тръгна, пиеме. Те са настанени вътре, тя момче най-различни са настанени, тълни. Тя вика, аз де ще спа, рекал при мен. А вика при тия мъже, вика не ми се спи, вика че аз няма мога да не сме да съблича, вика трябва да спа с дрейти. Вика те като се напият, вика налитат вика. Вика, те. Ама вика аз ги командвам яко, вика, мамите ми бава. Викам хубаво. Ще спиш, викам при мен. И настанихме ги там. Те 10 човека горе на това се стая. Да могат да се чуят какво правят. Ма те вечерта като изваря, имаше ракия. Аз бях вземал тук, момче, Троянска слива, бях вземал 4-5 кила, не помня кого купих. По колко едно ще, реко по 10 лева. Валят пари човека, плащат веднага. Сланина. Разбираш ли? Любимото ти ястие, мент. Това нема, аз бях си барил боб и бях го скрил. Боб с риба ръка. Момче, бях си тако, мали, и ядохме отделно с нея, ядохме. Тя изеде една паничка, изеде втора, вика, сладко ме, още ме убаво, вика, ама не сме, вика, че много ще се надуи коремът. Викам, като легна отгоре, рекох, не се надуи, рекох, отзад да не бе решен прът си, да стане нещо на крило. Няма, вика, няма страшно. До един съд мъчение музика им пуща там, по-не ще беше. И се, мъче се понапие, ама яко. Яко се напие човеко. 5 кила ракия, 10 човека изпие човеко. Изпие, а? Аз тия ще шкънем човеко. Че за 10 човека колко са 5 кила ракия, примерно? Не знам. По половин кило. По половин кило. По половин кило и те носа по едно шене. Ако ама се изпонапие, няма се им представя, вика това добре, вика, че се напие, вика, че той има дрънка, вика, не съм дал кога има дрънка, вика, да спа при него, вика, ама няма спа при него. Той е един подполковник, някакъв. Тя иска при теб. Вика, аз ще спа отделно. Вика, няма проблем. Тама момче такова към 1:30, тама си долата легна да спят всичките вечери, аз отдолу подреждам, почиствам, трябва да умия това и един път търси тряс! И като почна един дъжд, не ти е дъргова, виж какво се казва дъжд, човека. Реком, мамето му да е бъл, викам, гледай какво нещо. Тя помага там, мичи, нити, туни, и тя помага. Както ми ични, тя само. Те те бръкна. Ма не ги стискаме, само че те те фанатицки. Он не идея, вика, че да свършим някаква работа, пак ще им да легне. Викам, ти няма проблем. Обаче аз съм се конече на него и моите коне и нямаше. Самарите всичко е скрито на сухо. Но конеци, знам вече, че те не са горе. Щото удари да вали,